Те добре ли са? Не. Първото момент, ги смазахме даже 2 на 2, но така сме голова изнанаха 2%. И второто нещо са. Ви стану! Сопе, върни над Стайнове, брат. Стреляй! Да, по-добре с център. По-добре с център, наистина, защото все пак, нали... Сопе, ти си! Добре. Какво викашачка я? Кай за пещера. Аз снимам матч просто, защото... Имаме разбор. Не е зле отбор сега, но... Е, това нищо не е. Те са добре, нали? Паталенци са добре, нали? Аз знам. Другите не са чакали. Чико? Това е много. Не сега се учи разбираш. Айде, Това третия U7, U17 или... Нали така? Дърпай, шопе! Добър е, обаче има един проблем. Голям индивидуалист. Сопа. Ти го помниш, да, нали? Благотворителният турнир. Ама срещу него сме играли. Нали 0-0 направихме на Господите. А, той игра с те. За нас? За вас, да. Той да, и оня 77 номер вратарчето. Стефчо, изчакай го! Това не беше с по-друго. Да, да. Колко са пощахме? Коце, дай ме! Вие си бирате ли с... Да. Сряда ли са? Еми, да. Коце,
Аре, ти срещаш, ти срещаш. Там на слига няма как да стане, ама... Браво, Коце! Да, друго е. В смисъл, тук за бягача е добре. Е, ви сега, който мога да бяга. Пазеца, пазеца! Пазеца! Бак ти пак не спира да вали. Не дей ти бити, вратаря! Аде, върни, върни, шопа е там. Върни, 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 върни. Вратаря, не дей ти го бити. Няма смисъл. Не бързай, имаш назад, имаш назад, имаш назад. Разиграй, разиграй, дръпни напред. Отвори му, дай пак стане, дай пак стане, дай пак стане. Не го затваря, не го затваря, отвори, отвори, отвори. Дай пак стане, дай пак стане. Чета. Коце, център, Коце, център, център. И чакай се върх, чакай, чакай. Играй, играй! Шопе, ще объркаш, шопе! Отваряйте, отваряйте, отваряйте! Няма да, няма да мини тая. Добре, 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 добре. Дай пак стане, дай пак стане. Отваря, отваря, отваря и затвори. Шопе зад тебе, шопе!
Единия само! Коте, последен си! Изтиглете ги малко! Бутай! Стефчо, зад тебе сте! Стой! Стефчо, ела! Ачка, влез! Ей, сега ще стъпи. Чили сто? Вижте, това е друго темпо, нали? Да. Тя бъдете играт без стъпи. Тот се идва на гърба тя. Добре. Яки нямаш ли някой? Яки нямаш ли? Не. Да не настиниш. Виж, притеснявам се за теб. Не дей би вратаря! Коце зад тебе! Добре. Айде, искаш малко почивка. Айде. Иначе как си? Екстра? 9 потъм по принцип, тя за мач. Мачо ли? Ясно. Човек друго е да не играш от 35 градуса. Шопе, играй пак, старо. Ачка, дай скоцето. Добре. Ама право, ма сега трябва. Идва, Станио, идва! Дудър, ако трябва! Давай! Браво! Е, това момче пазим от Асеновец. Не знам, ама е добър с крака, ме, това ми прави впечатление. Да, е, шампион на футбол 7, европейски. Супер, да, момче. 2021 на футбол 8. Имаше на боя на европейско на футбол 8. Сам! Слушай! Браво! Нищо, добре! Кацаме в стена първо. Той на голям терен е по-добре. А той е на голяма фаза? Той е на Асеновец на Вегото. Сам си! Коце, разиграй тя малко! А вкрай лупни. Ето, писа, пише 77 номер, беше 4 години при нас. Аз видях, че го базих там нещо от грехата. Да. Не, 21-го, когато станахме 8-ми на Шампионската лига, един от тяло преч, ми от Софийския отбор, го контузи. Смисъл, пуска сам връзка. Те натискаме. Пуска е на голям терен. И после една година не беше играл в връзка. И пърши да ни се прави операция, ми с принцовки, нали знаеш? Да, за мен това са пусти. Тя единия доктор му беше казал, че няма да играе повече в футбол, другия доктор му беше казал, че някаква операция 8000 евро, дето с нея да стане ясно, я не стане нещо. Всеки пет доктор така да пъсни си няма. Че са тук върна за кръсни връзки. Да. Не, някакви други. Ага. Нещо... Защото ако са кръсни си имаш, директно си имаш решение, две. Не, нещо друго беше. Браво! Дано няма такива ядове за напротив. Ами той е малък. Е малък. 9-1 е.
да, за умлате. Ай, по моят критерий. Като кажеш малък човек и... Дай се Станю, дай се Станю, Ачка, дай се Станю! С 7 години по-голям от мен, направо убит. Еми, виж сега, аз като съм на 35, брат, и като някой, като е на около 30 и... И е малко за теб. Разиграй тя, разиграй тя! Първи път някак ще ме кара, почувствам дете. Котцето ти хвали, че играеш много игри на комп. А? Котцето мисчето. Ако не грешаваш, той каза, че играеш много игри на комп. Преди. Гледам от време, качаш някакъв съм ти от CS и от World of Warcraft. Не, World of Warcraft не съм играл. Значи, Warcraft 3. Ай, Warcraft, това е класно. Дай! Чета, отваряйте, отваряйте, отваряйте! Аз не обичам да говоря, аз не разбирам от това. Е, сега те объркам и какво става. Ачка, последен си, Ачка, последен си! Да, дай се Станю, дай се Станю! Много хубаво гости да се обърна сам човек. Трябва към шопа. Да? Та през всяко ни мили и... Коце е зад тебе, коце е зад тебе! Шопе, ти си! Ти си тука, ти си тука! Шопа, нещо на секунду. Браво! Сега ще видим. Не ги бийте там, не са морети, не са морети! Шопе, ти си, не се разправи, не се разправи. Споко са. Не са... Давай, давай, играй сега, играй, няма нищо, играй. Ляво, шопе. Дай се Станю, дай се Станю, дай се Станю, Ачка, дай се Станю! Добре, снега. Виж сега, така става, когато половината отборни се познават другото половина, защото в момента се опитваме да те се познават всички. На ние не. Е, давай, ама за момента не мога кажа, че сме по-зле от това. Може би като индивидуални имаме повече добри индивидуалисти. Да, но... това е така. Защото тези сега викат ще бъдат тук. Много добре. Той много обича да я държи. Да, така е. Мама е лек проблем. Шопа е много сега. Шопа е добре, обаче Шопа е той много обича да я държи и... Ама е... Чета, разпределете си го! Давай, дърпай! На дома! Запори! Нищо, добре! Да! Ей, сега ще го смеля.
Той е левичар обаче. Шопан? Да. Няма десен. Пробай! Абе, при малко е бис десен, а беше зад. По принцип е левичар. Бори втора. Ей, като на три, два пъти гласиха се видя. Имате ли работа при вас? Не. Поради каква причина? Никой не. Така, че последните седмици за пет пара работа не съм слушал. Не, не ти. Говоря по принцип дали фирмата има. Няма. Може да я обърнеш. Браво, бе! Вижто, виж, това си е контратак, така че... Не, бе, добре, си изиграх. Да, да, да. Не, почне си. А, темчет, принципи, те са добре. Преди това е биш отбор на полицията. В смисъл бях повечето полицай, жандармерия, който е спортувал и не са лоши. Значи, не сме да се карам с тебе вече. Не, бе, те са, не са вече, не са всички, но цяло така е стартирало отбор. Шопе ти си! Ачка, стой с другия, стой! Нека да си я разиграме. Всеки човек, момчета! Сега са разпределили, ето е трима на тръмус. Не, при малко се събраха и другите на място. Сега се хвана някой, да е докресен. Ни дей би вратаря! Тук вратаря обърка, ли е гол? Чета отзад! Видя ли откъде това всеки докрес човек? Да бе, ми... Не си го направят, аз... Е, това става с времето, ето... Шопейски смяна малко! Ачка! Яло малко бе. След шо влезе. Малко, чуми се. Шопе! Ей, Шопе! Искаш смяна! Вале! Искаш ли малко? Искаш ли? Аде, влез много. Малко да починиш. Ти играеш ли някъде селски? Не. Или ти трябва? Почувам се. Кво е? Ще се почувам да на година викам, че се натварих. Моята година по глупости само тия селски мачи. Къде си играл? Първо май. Димек В група. Сега съм си казвам. А те, що изпаднаха? Смисъл, някакви проблеми ли там? Като изключим, нали, цена? Спрямо звука, това ще кажа. Четах някакви работи, ама то във Фейсбук не се чи. Сигурно сте не просто, защото сме нямали футболни отпусти. Аз съм съгласен, защото знам какви футболи са играли там. Изправям ли? Да. На къв пост? На къв пост? Да. Ей, то Атанас киска сега няма, бре. Entonces...
Оце, вземи ме, вземи, като има нещо, казвай. Давай, играй, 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 брат, играй, чукна го. Играй. Браво, Станьо! Изморили се, бе? Той много обича да я държи. Това да ти обяснях. Той котото на ниска подава. Еми, ви сега, като да държиш повече старитът. Това е безспорен факт във футбола.